Добро утро и добре дошли в новия влог. Днес започваме влога от последния почивен ден и ще започнем с хубава закуска и след това излизаме навън, защото ни чака доста работа по двора. Ще ви снимам какво ще правя аз и нека свършим малко полезна работа в този последен почивен слънчев ден. Не съм снимала няколко дни, защото тук ми излезе огромна пъпка и един херпес и просто не се чувствах окей да се показвам пред камера. Също не се излекувай, но днес съм почивка и исках да ви покажа няколко неща, които съм си наумила да направя. Тези, които ме следват в Instagram, знаят, че много обичам да споделям рецепти, много обичам целият този процес по създаване и след това споделяне с вас. Наистина ми носи огромно удоволствие. Днес съм наумила да направя две неща. Първото са едни топчета с форми. Много обичам форми и под всякаква форма ги хапвам, дори в десерти, не само сурови. Така че първото нещо, което ще ви покажа след малко са те. После ще направя и една паста, по-малко по-различна рецепта. Много проста, но пък много вкусна. Така че ще ви я споделя и нея малко по-късно. А за утре съм наумила да направя солени сандвичи от круасани. Взела съм няколко круасана и с тях ще направя сандвичи с яйчица, зелена салата, доматки и ще станат много вкусни. Така че, хайде да се забавим за работа.
Нещата, които ви показах в предните видеа, се получиха просто... Майка ми страни са много скептични относно някои нещата, които аз правя, тъй като са по-здравословни, не са толкова, да кажа, старомодни или по-познати рецепти от нашето детство, а са по-модерни, както казах, здравословни и не винаги им допадат. Но този път всичко им допадна. В началото дори топчетата с форми не допаднаха на майка ми, на сестра ми, защото всяка има различно предпочитание. Относно пастата бяха очаровани, защото стана много вкусна. Ние от детството хапваме паста с кетчуп и майонеза, както предполагам всяко друго българско семейство прави, но тази наистина допадна на всички и ще я повторим. Поне аз. Много съм доволна от всичко, което направих през уикенда. Разнообразихме менюто и определено се радвам, че и на всички вкъщи им допадна. Аз ви показвам много често какво готвя, какво правя, но не ви показах и каква рутина успях да се изградя тук. Успях да се чувствам добре и с рутината, която имам тук, защото в София си имам един определен график, който си следвам, какво да правя сутрин, какво да правя след работа и тук малко в началото се беше попроменил, което е нормално. Всеки, когато пътува или е на ново място, променя графика си, но тук успях при тренировка да намирам време за разтягане или крачки, да си правя закуската и всичко да върви по план. А след работа успявам и да тренирам. Тук, както споделих в Инстаграм, може някои да са видяли, преоткрих пилатеса, тъй като аз харесвам много повече по-динамични тренировки с тежести. Пилатесът ми беше изключително скучен, но тук успях да се науча да забавям темпото и да се наслаждавам и на този тип тренировки и всеки ден правя пилатес и много ми харесва, много добре се чувствам. Правя пилатес в YouTube, напълно безплатно е и ето тук ще ви оставя акаунта Move with Nicole. Аз започнах около преди 2 години да правя нейната йога и много ми хареса. Знаех, че тогава прави пилатес, но не ми допадаше, както ви казах. Но сега сестра ми, тъй като тя прави и така ме запали и много ни харесва и на двете, и двете тренираме и сме постоянни в това отношение. Та ако вие си търсите да разнообразите и пилатеса ви допада, този акаунт мисля, че много ще ви хареса, защото момичето, което преподава, има прекрасен глас, има страхотен подход и на мен лично ми влияе много добре. Аз много трудно успявам да си намеря треньор, с който да си пасна. Ако си пасна с някой треньор, тренирам само при него и съм така избирателна в това отношение. Move with Nicole ме спасява където и да съм. Ако нямам време да направя някаква по-интензивна тренировка или нямам място, на което да отида да я направя, винаги вкъщи си опъвам постелката и правя с нея. В това отношение, говорейки за хранене, за тренировки, иска да ви попитам вие как сте, как се чувствате, какво ви вълнува в момента, как се чувствате с рутините, които имате, искате ли да промените нещо. Ще се радвам да ми споделите и по някакъв начин, ако съм успяла да ви вдъхновя или да ви споделя опита от моето ежедневие и по някакъв начин вие да правите същите неща. Ще се радвам да споделите просто вашето мнение, вашите мисли и чувства и така да намеря съмишленици в това нещо. Оставям ви сега, защото е време да се връщам на работа. Днес е понеделник и ще се видим малко по-късно с вас.
приключих пилата си, се чувствам супер. Много ме заземява, много ме успокоява и наистина всеки път след работа, след цял ден стоим пред компютъра и така напрягане за някакви задачи, правейки един пилатес, се чувствам прекрасно. Сега ще се оправя, ще приготвям вечеря.